Здравейте! Това е сонет номер 9 от Уилям Шекспир. Нима от страх вдовица да не плаче, хъбиш ти сам дареното на теб. Но без дете умреш ли той, ще значи да хвърлиш на света вдовишки креп. И двойно ще те жали той, за гдето свой двойник млад не си оставил тук. Понеже за вдовицата в детето, повтаря се покойният съпруг. Прахосникът богатства разпилява, но те от друг опазват се все пак. А хубостта отлита като плява, не минали в плода от нежен брак. Щом тъй без жал към себе си смение, градта любов към другите не крие. Сонет номер 9. Тук открито се говори за смъртта и разбира се за продължаване на рода. Не като да не сме си говорили за това в последните 8 сонети. Трябва да съм честна и да кажа всъщност, че на български ми е малко трудно да запомням сонетите и да ги рецитирам. Може би защото ритъма е колкото и да го има, ямбичният пентаметър е малко по-различен и разбира се езика е различен от оригиналния. Тъй, че да, на английски ми е малко по-лесно. Смята се, че ритъмът е помагал доста на актьорите през 15 до 17 век, когато те са можели да запомнят много повече от 2-3, може би повече от 4 или 5 пиеси, които да играят в една седмица. И всъщност се смята, че ритъмът им е помагал да запомнят текстовете. Те също са им били давани само текстовете само техните всъщност реплики. Те не са имали възможност да видят цялата пиеса. Така че много по-трудно им е било, отколкото на нас. Тоест не трябва да се оплаквам. Така, като съдържание в първите 2 четиристишия тук говори се за овдовяването, за това, че ако младият мъж си отиде без да създаде рода, той ще сложи един черен вуал, а именно вдовишки креп, върху целия свят, който ще бъде печален и ще жали загубата на тази красота. В последното четиристишие пък се говори за обменът може да има референция към обменът на стоки, на пари, където когато нещо бъде продадено или дадено, то ще има полза за някой друг. Обаче, когато красотата загине и умре, то никой друг вече няма да има полза, особено ако няма рода, която да продължи и да увековечи тази красота. Дистихът, първоначално, първия път, когато прочетох сонетът, аз си мислех, че има обещаващо заключение, много се зачудих. Това е защото градта любов към другите не крие, също аз се интерпретирах като градта любов към другите не крие, т.е. любовта е изразена, тя не е скрита. А всъщност тук поетът иска да каже, че любов не се таи в гърдите на човек, който е безмилостен към себе си. Това, разбира се, може да има препратка и към днешни времена, в които си казваме, че ако себе си не обичаш, не можеш да обичаш другите. Но със сигурност е едно печално заключение, което може би не е обърнато само към младият мъж, но и към човекът, като едно много сложно същество. Последното, което исках да кажа е думата плява. Какво означава? Плява, това е остатък от зърнени и бопови растения. Всъщност то е нещо, което се дава на животните, на добитъка, наподобява нещо като слама и всъщност то е остатъчен продукт, за това и бива сравнено с може би като смъртта в малко по-голям аспект, като нещо, което си отива, което остава, но със сигурност нещо незначително. Това е от мен за сонет номер 9. Благодаря ви
Ще се видим в следващото видео за сонет номер 10 на английски език.